Здравейте хора! Току-що ми дойде кутийката от Pinks, която е двойна за декември и януари. Двойно количество продукти би трябвало да бъдат на същата цена от 15 лева. И сега ще я отворя да ви покажа какво има в нея. Тук виждам обичайните картички с името ни би трябвало да са, но няма име. Даже имам 2 броя и малко сладко календарче за 2015 година с линейка отстрани. И това са картончетата с описаните продукти. Няма да ги разглеждам предварително. Направо ще премина към самите продукти. Първо виждам това на нещо на шоу. Май като гледаме пълноразмерен продукт. И това е хидратиращ крем за сухи пети, оригинален размер 60 мл, 13 лева и 30 стотинки. Хидратиращ крем за сухи пети е специално създаден за кожата на краката. Това определено ще го използвам, защото имам доста сухи пети, даже много груби, така че съм доволна от това нещо. Виждам отново на тази марка Джоана или Йоана, не знам как се чете. Предната кутия бях получила балсамче на тази марка. Това е душ гел, доколкото виждам. И всъщност е коледна колекция. 100 мл получаваме ние, като има най-различни аромати. Кремообразни мини душ гелове. От лимитираната коледна серия. Мен ми се е паднало, като гледам по опаковката, нещо доста сладичко. Мирише много готино, много приятно, но не много натрапчиво, което ми харесва. Виждам и нещо на Biotrade, което много ми хареса. Maxi Balm. Предполагам, че трябва да е някакъв балсам за устни, може би. И да, ето го. Biotrade Maxi Balm. Балсам за ногти. Maxi Balm от Biotrade е сред най-обичаните продукти на марката. Той е подхранващ и интензивно заздравяващ балсам за ногти, който е богат на витамин А, Е и ланолин. Аз в принцип не си поддържам ногтите сама, така че това не знам доколко ще ми е полезно, но ще го пробвам. И също така получаваме талонче за отстъпка 20% при онлайн поръчка на Biotrade. Това е хубаво, предполагам. И разкрития продукт на марката Мариза, мисля, че се четеше, ако не се лъжа. Доколкото разбрах, това е някаква полска марка, декоративна козметика, от която всъщност ние ще получим различни неща, всяка кутия, доколкото ми е известно. Аз получавам 3 осенки за очи в много приятни цветове, оригинален размер са и реалната им цена е 6,90. Много приятни цветове, определено ще са ми в употреба при правенето на опушен грим и са доста готини, особено сега за зимния сезон. И нещо в турбичка. Сангадо. Това е парфюмче, мостричка, Коста дел Сол. Дамско парфюмче ми се е паднало. Сега няма да го пробвам. И тук виждам нещо. Май е балсам и шампуан, може би. Нещо от сорта. Две мострички. Всъщност са шампуан и маска. Да. За косопад. Nature Vital. Шампуан за увредена коса. Шампуанът от серията Nature Vital за увредена коса е укрепваща грижа за превенция и подхранване.
Маската за коса също е за увредена коса и от една серия са. Това, честно да ви кажа, не знам дали ще го използвам, защото това е някаква марка, която никога не съм чувала. Имам доста чувствителен скалп и това не знам доколко ще ми влезе в употреба. Това беше кутийката. Май свършиха продуктите. Някаква брошурка на Biotrade. Ами да ви кажа честно, очаквах може би малко повече продукти. Не знам защо. Тези сенки са супер готини, в много красиви нюанси и на лилавото. Това не знам доколко ще ми влезе в потреба, макар че ми изглежда доста хубаво. Този душ гел ще го пробвам сигурно, мирише много приятно и това на Шол, тези две неща са може би любимите ми продукти в кутията. Това е... изобщо не ми изглежда добре и нямам намерение дори да го давам на някой да го ползва. Това е кутийката, доколкото разбрах от сайта на Pinks. Кутиите са изчерпали и силно се надявам да пуснат още бройки, защото като гледах коментарите, май доста хора искат да си я поръчат. И надявам се да съм ви била полезна. Чао, чао!